в този ден, на 27 януаря 1941 година, 50 войските от 59-те и 60-те стрелкови полки в състава на 1-ви украински фронт под командване на маршал на Съветския съюз Иван Степанович Конев освободиха концентрационния лагер Аушвиц-Бюркенау и Поповски Освенцим. Повече от милион хора са загинали в този лагер в резултат на чудовищни експерименти, глад и болести. И когато съветските войски са отишли в този лагер, там още останаха 7 хиляди хора. Сега, стоики пред този паметник, ние трябва да кажем на всички не на новата война, не на новите експерименти върху хората. И нека този величествен паметник на съветската армия, която освободила народите на Европа от фашизма, да стои тук завинаги. Благодаря ви. И аз благодаря. Предлагам ви да се включим в инициативата Ние помним, която е общо световна, и да направим, преди да поднесем цветя, една обща снимка, но искам да съобща и кои са се отзовали, не мога да изредя всички, но някои от тях. Калоян Паргов, ръководител на групата Общински съветници на БСП София и председател на Градския съвет на БСП. Професор Ваня Добрева, заместник-председател на Градския съвет. Народни представители, Красимир Янков, мисля, че други очакват да дойдат, от групата на БСП за България. Тук е и председателя на Българския антифашистски съюз, Симеон Игнатов. Много от нашите районни председатели и активисти. Сигурно изпускам много хора. Има международници, Боян Чуков, има тук сред нас и представител на Руския културно информационен център и на фондация за устойчиво развитие на България. Тук е. Тук са и нашите винаги приятели, с които правим много инициативи по безсмъртния полк, от нощните вълци и от... Да, и тук да не изпусна, да не забравя и от Венецелското посолство Хуан Перес, професор Хуан Перес. Каня ви тук да дойдем на първите три стълби, внимателно, защото не е чистен снега. Това е проблем, който Столична община не може да се справя системно. Застанете с табелката, за да направят снимки. Ще изберем нов кмет, бе, море. Тук не мога да се справя сега, ще изберем нов. Тази година има избори есента и тогава ще трябва да внимаваме за кой гласуваме и за тези, които 10 години вече не могат да се справят, трябва да бъдат отстранени.